пак съм аз за жалост. Отварям си Фейсбука като по чудо. И какво да видя, брат? Спонсориран пост, курсове по фотография. С няма да казвам кой. Защото човека нищо не ми е направил. Дисклеймър. Нямам нищо против човека. Не го знам кой е. Не го знам що. Просто имам една много деликатна критика. Идей. Курс по обработка на снимки с Lightroom в Велико Търново. Телефонът ви прави по-хубави снимки, отколкото фотоапарата? Не. Просто трябва да умеете да си обработвате снимките. Стига, лъгах ти хората! Аз нямам нищо против към човека. Съгласен съм, че обработката може да помогне на добрата снимка да стане още по-добра. Но брат, ако имаш гадна снимка в дискотека и някаква светлината е мега гадна в дискотеката или бара и искаш да го направиш те си едно сте в студио, няма как да стане. Някой много те е излъгал, брат. Гадната снимка си е гадна снимка. Много често, ако не си я направил добре в камера, почти нищо няма да излезе в пост. Не знам защо хората си мислят, че просто мога да седнеш на Photoshop и на Lightroom и бам, магия, става нещо. Не, брат, не. Ако е много тъмна и вика, хубаво, брат, че е светля и си снимал с телефона си, брат, с iPhone X Max плюс Giga Ultra и си такъв, да, брат, малко ще е светлим и някакво осъзнаваш, че всъщност изглежда по-гадно от началото и после си такъв, добре, дай тук малко noise reduction ще слоем и тя мязана се едно рисувана с маслени бои, брат. Не казвам, че обработката е лошо нещо. Или че не може да подобри снимка. Ако има нещо, дето, нали, малко така да го пипнеш, не казвам, че не може да стане по-добре. Ама чак пак такова вече да сравняваш телефон с фотоапарат. Не ме разберете погрешно. Аз знам докъде са стигнали телефоните като качество на снимките, но все още не могат да задминат камерите, фотоапаратите, каквото ска да ги наречете. Виж сега, брат, аз не си направих труда да вляза да ти разгледам, особено работата, само така набързо наскролвах. Ма не видях да снимаш с телефон, брат. И все пак, ако снимката е траш, няма оправя. Случва ми се на мене някой път хора ми пращат снимки и викат, брат, пипни я. Малко по-добре да стане. Брат, ти си ми я пратил в Instagram и с първоначално снимката мяза на гъс. Някакво Instagram като я смачка си мислиш, че стане по-хубава ли? Не знам хората как си мислят, че стават те с работи. Не стават те. Смисъл за да се получи нещо такова и такова. Не казвам, че с телефон не могат да станат хубави снимки. С телефон могат да станат много хубави снимки. Но трябва да имаш много хубава светлина. Не казвам, че с телефон не могат да се направят хубави снимки. Аз така започнах кариерата, в кавички. Но, за да правиш хубави снимки с телефон, трябва да ти много хубава светлина. Тоест, аз в момента, ако нямам този голям софтбокс и една с лампа е там, няма да изглежда по този начин. Това е простата лампа, която си имам в гаража. Сега виждаш ли защо не става? В момента снимам с оборудване за една камара пари и дори и то, като дойда тук, където преди малко седях, с една глупава лампа, която даже не мога да я мръдна да я поставя където си искам, пак ще изглежда гъс. И дори да имам възможността после в пост да се опитам да направя нещо, в смисъл няма да изглежда по-добре от туй. Сега разбираш ли? Ако имаш хубава светлина, може да изкараш хубава снимка с почти всичко, което може да снима. Виж сега, аз не знам този човек за пари ли, за внимание ли, за какво го прави, не ме интересува. Просто го видях и съм решил просто да почна да си давам неисканото мнение в интернет, но не си мислете, че ако имате бати отвратителната снимка първоначално и после след обработка ще стане магически някак си много по-хубава. Смисъл, ако е много отвратителна и я направиш малко по-малко отвратителна, окей. Ама не очаквай, че стане нещо, което ще си такъв вау! Не, брат. Не става тъй. Просто не се случва. Моето мнение от цялата работа е, че ползвайте си главите и мислете сами за себе си
Не вярвайте на всичко, дето виждате в интернет. Вижте сега, не съм казал, че си длъжен да си бати фотографа, си избати знанията и да имаш бахти камерата или бахти нещо, за да направиш хубава снимка. Не, за 90% от хората, които просто качват работи във Фейсбука, там майка ти и баща да видят, е файн. Повечето хора и без той не ги бъркат. Те просто искат да видят снимка как се е снимал така с рибата или как се е снимал на хижата с останалите, за да си помислят, че всички имат приятели. Ако си стигнал до тук, много се радвам, че си ми отделил не знам колко време вече. По моя часовник вече бати късното, тъй че флекс. Накратко трябваше да има край. Не знам какво е станало с него. Ама няма край. Тъй че той ще е края, брат.